дай. Дай кача. Чакай да вземем ширечето. Соцке. Дай, бабе, дай. Чакай, виж дудата и се оправи. Добре, дудата, добре. Дудата много добре. Как гледай, каква дуда така си? Дути са те. Ти, що ти си виждал? Те са били тъй. Чакай, баба, чакай. Чакай, тук малко за червено и тук баба дуда. Ти слушаш ли какво чете? Пъпчето? Пъпчето, дай малко да му дойде, да му дойде сега спир. Да, миличко, правите клипче, да, миличко. Като пораснеш се гледаш, мило. Чакай, какво е му там? Майко, хайде по-бързо действай, бе. Абе, не се отлепят, бе. Тате да те снимайте. Аз си правя клип. Зяпаш ли ме? Дай да сложим на папа. Опа! Айде на папа как. Айде да държа кръченцата, че да ни направи някой. Ще ги слагаме ли до вечера след антибиотик? Един път на ден, добре. Кой знае как изчипи на горкичка? Абе не е на то, отстрани бе, да не е на кръвна раната бе. Отстрани ли? Виж как е търпелива, виж. Зяпа, може да пикне сега. Как стиска? Готово. Сложихме. Така, от оной няма това. Айде памперс. Виж сега се върза и така. Ака. Виж. Какво правиш му? Хубаво, пак ли отчакайте? Какво правиш му, Джуджо? Аз се усещам, че тя прави. Какво да правим? Що сега така влиза да ми я прави? Защо са насрати, а? Виж как се... Хубавата работа сега, виж. Няма влияе. Защо са наакати, ма? Ще го изперем. Киха! Почна да киха. Сега се прозяваме. Нека да тя ще заспи. Големчето да ни да изтива, че зато и да е такова. Не знам какво да казвам. Маменце. Бието и кафачето. Ни. Кое? Кирчо, ти не виждаш ли капака ли? Чакай сега, тук капака на туили. Кремчето. Чакай, тук че ще изтина. Ето е майка ти. Виждаш ли каква е огрижена? Мама. Това е баба ти варненската виша. Чакай, чочо. Чочи, няма майчо. Споко. Айде. Иска мама те. Чорапите къде си? Не бе душа. Чакай да, манчо. Бе, къде се закопчават? Чакай, чочко. Да ни плачкаш. Ох, пак са. Корема са. Корема са, болия стомаха. Да. Той не иска и да иде. Какво да му давам това? Боли на стомаха. Ще го държим малко, ще го носим. Какво да правим? Ще го носим. Има коли. Стомаха, мамо, стомаха боли. Прът, дрът.